Здравейте хора на YouTube, аз съм БГ Зинвик, с мен е Дайс и днеска сам играя на Adventure Map. Какво става, хора? Долу в Обаче, описанието, долу в описанието ще е моят не линк. знам защо не може той с мен да играе. Аз не знам аз как си играя мултиплеер, пишете в коментарите как. Защото аз не знам как е. Като говорим за Дайс, какво ще кажеш за новата ти томбола на League of Да, направих томбола за лига. Може да се запишете. В канала ми долу в описанието може да я видите. Акаунта според мен е добър, има даже и няколко 9 скина, мисля, че са. Имаш 6 от 300, Hero 6 300. Помня са. Може да видите сами долу в описанието, там би. Добре, поедете зиди, бе. Аз ще сложа линка на Дайс, за да се абонирате, ако искате за него, за giveaway. Не за абонирате, а за giveaway му. Но то за да се прави за giveaway, трябва да се абонирате, да лекнете и да напишете. Успях. Трябва да напишете. Какво беше, бе? Кажа го. Вашия запис трябва да напишете и... От 1 до 100. Не, добре, айде от 1 до 100. До 100. Гледам от 1 до 100. Да, от 1 до 100. И това е. Да продължай си 1 игра. до 100. Чек. Съпвате, лайквате и той ще изтегли там от томболата. Сега идвам, ти продължавай. Този мода, дето сама Survival Games, този мод ще го сложа на описанието. Искам някой да ми пише в коментарите как да игра с някой заедно. Как се спускам, бате. This is not fire. Тук съм хора. Умрях, бе. Дай се тук. Да спомена, че с много хора вече снимах с един Иво, той е коментирал и последния ми клип. Може да го видите на него и да се абонирате. Днес като той ще те гледа домовете и ще видя кой ще победи. Аз след 2 дена. Не мога да е Дайс. Не, Да е Дайс. не искам. Аз не знам. Код, чели. Не значи, че ще му дам томбата на него. Не си мислете. Дай на мен. Мама му тъпай. Хора, след момент ще дойдам. Бай. Да. Той след малко ще дойде. Сега ще свъне. Лаква. На косъм. Значи това Adventure Map много ме дразни. Хора, ще се върна когато стигна до там. И хора, стигнах най-после. От 10-20 опита. И след малко идвам пак. Така. Значи. Тук ще си построя къщичка, значи. И тук съм. Върнаха ми оня Дайс и оня Иво. Едни идиоти. Ало. Не хора, не мога просто тот тъпчива мап да го мина. Искам някой с мен да ми помага. Да дойде. И да, абонирайте за мен, лайквайте, ще правя още неща. Искам да ще се вижда написанието на Дайс на мене. Моля ви, помогнете ми да го мина. Който може да ми помогне, ще го благодаря с акаунт на лига. И добре, това беше от мене. И чао!